Добър вечер, господин Бакиш. Не сме забравили, разбира се, това, което става в Газа, но все пак да ви помоля. Преди малко министър-председателя на Израел Бениамин Нетаняху каза, че въпреки международния натиск, прочистващата операция на Цахал, израелската армия в Газа, ще продължи. Явно преговорите с Хамас в Кайро вървят към провал. Какво можем да очакваме? Ще има ли някакво споразумение до Рамадана, който на 10-ти, ако не се лъжа, започва? Здравейте! Това, което мога да кажа, че действително нашия министър-председател направи заявление, че независимо от преговорите, почистата операция ще продължи. Това, което се очаква всъщност, е да се превземе последното населено място в Газа, което се намират терористи на Хамас. Това е Рафа. Въпросът ни е дали, а въпросът е кога. Това, което може да отложи настъплението на израелската армия, е някаква сделка, която ще бъде под една или друга форма, свързана с освобождаването на заложници, което е първостепенно значение за всички нас. Но така или иначе, израелската армия ще продължи настъплението си в ивицата Газа и това ще продължи доколкото е необходимо. Това поне, което аз разбирам. Големия въпрос е каква е, да я наречем, хуманитарната цена на това настъпление, защото къде могат да отидат? Египет не иска тези палестинци, които така или иначе са събрали в Рафах, както някои казват, не могат да отидат и на север. Това ли спира Цахал? Всъщност, до известна степен това е верно. Големия въпрос и големите действия, които се предприемат тук, е за може да се осигури колкото възможно по-малко жертви от цивилното население. Представете си един неголям град с 1,5 милиона бежанци. Това е огромна трудност за всяка армия, включително и израелската, естествено. Но ще се направи всичко необходимо, за да може мирното население да пострада колкото може по-малко в тези условия. Много е трудно, тъй като в всяко населено място израелската армия открива джамии, които в тях има боеприпаси, здравни заведения, които са свързани с Хамас, УНРА, която трябва да доставя храна, всъщност доставя боеприпаси. Това е организацията на ООН за палестинските бежанци, да кажем, УНРА. Точно, знаем публика. Точно така. Оказва се, че част от нейните служители са просто са терористи от Хамас, които получават заплата. Това е малкият проблем. Големият проблем е това огромното количество хора, които са на палатки и всъщност страдат от целият този конфликт. Затова израелската армия полага огромни усилия да може да се създаде някакъв ред и доколкото е възможно по-малко хора да пострадат естествено в този конфликт. Изводите след началото на войната по отношение на сигурността на Израел, защото мнозина казват, че Нетаняху няма да остане и един ден след края на тази война. Какви са изводите, които прави израелското общество? Защото мнозина казват, че крайно десните националисти, които са проблем в целия свят, но в Израел, са по някакъв начин предизвикали това кърво начало, защото идеята е била сигурността да се прехвърли към колониите на западния бряг. Изводите. Ако въобще много се говори за нещо хубаво в цялата тая тежка ситуация, че това, което сте получи, с изключение естествено на политическите кръгове, е консолидация върху основния въпрос. Трябва да се реши проблема с Хамас и сигурността, както на юг, така и на север. На север има една резолюция на ООН-то, което казва, че трябва да има 21 км зона. Сега Израел казва така, или с дипломатически, или с военно, това ще бъде постигнато. На юг с Хамас също се казва същото. Няма да остане въоръжено лице в ивицата Газа под една или друга форма. Само тогава това всички са съгласни върху това. Дали господин Нетаняху ще остане и един ден след това, това аз не мога да кажа. Това е малко вълна в момента, освен политиците. В момента това, което нас не вълнува, е сигурността на хората, които живеят тук, победата над Хамас и най-важното освобождението на заложниците, които се намират там. Колко са те? 132 човека.
Защото мнозина казват, не е ясно дали тези 132-ма са живи или не. Това, което Израел поиска от Хамас, списък на живите. Хамас категорично отказа да даде някаква цифра. За това става въпрос. За това Израел се отдъпна от преговорите и може би сега преди Рамадан, ние всички се надяваме да се постигне някакво споразумение, което да отложи нахуването в Рафа и да може да се освободи колкото може повече заложници. Вие оптимист ли сте лично? Знам, че най-трудното нещо е в момента да бъдат правени прогнози. Това, което аз лично мисля, че така или иначе просто няма да има друг избор. Така или иначе Хамас ще трябва да освободи... Въпросът е каква ще бъде формулата за един освободен, колко затворника ще бъдат освободени от Израел. За това става въпрос, според мен. Не го казват, но според мен за това става въпрос. Дали един заложник струва 5 затворника или един струва 50, нещо от този род. Но така или иначе, не мисля, че някой тук се съмнява, че ще се отстъпи от това положение, при което никой не може да допусне в момента ситуация, в който Хамас ще се върне отново на същите позиции, които беше. Това няма да стане. Последен въпрос, доктор Бакиш. Това, което казвате по отношение на заложниците, примирие и така нататък. Приемаме, че заложниците са освободени. Как Израел ще се убеди, че няма повече терористи на Хамас в Газа? Като стигне до границата с Египет ли? Това, което ще се получи на практика, според мен Израел ще контролира и границата с Египет. В момента, независимо, че има граница с Египет, тя е доста, да кажем, пробиваема от тунели. Само за пример, в един от населените места тук в Газа, предполага се, че отдолу има 120 км тунели. Това трудно може да си го... Аз трудно смело да си го представя. Мога само да си помисля какво означава да водиш прочистваща операция в такива условия. И в интерес на истината, никой не може да допусне след тази дълга офанзива и толкова загубени човешки живота и толкова хора, които всяка вечер лягат да си спът с тревога, дали някой няма да им почука на вратата и да каже вашето дете е убито във военната операция. Никой няма да допусне това. Мисля, че така или иначе, под една или друга форма, ивица тъга ще бъде прочистена от оръжие. Как точно ще изглежда бъдещето, трудно ми е да кажа.